Здравейте, аз съм Зорница с разопаковане и първи впечатления от новата Good Box Beauty Edition. Beauty Edition означава, че кутията съдържа козметични продукти, бяла и декоративна козметика. Ако не се лъжа, това е третото издание на кутията, но сега заедно с вас да я отворим, да надникнем вътре. Нямам представа какво има. Красивата розова хартия и съдържанието. Само поглеждам и вече ми харесва. Започваме. Маска за почистване на порите с марокански клей, или това е мароканска глина или хума. 100% натурална, обогатена с 85 минерала, добити от стръмните скали на Шилджит. Обогатена с кайси, расул клей и арган за усъвършенстване и енергизиране на кожата. Шилджит е мумио, ако сте чували за мумио. Съдържа микронутриенти, хуминова киселина, хипурова киселина. Тези не съм ги чувала до момента, салицилова сме чували всички. Възстановява баланса на кожата, повишава жизнеността и облегчава стреса. Обичам маски за лице, обичам да тествам маски за лице и да сравнявам ефекта им с любимите ми домашни маски за лице. Да видим как ще се справи тази. Санте балсам за устни с биогоджи. Идва зима, която е предизвикателство за устните на всички ни, така че имаме нужда от балсам. Интензивна грижа за сухи и чувствителни устни с ценен комплекс от масло от чи, органични масла от сладък бадем и жужоба. Няма да доведе до зависимост, както се случва с други продукти на парафинова основа. Усмихвам се, защото знаете, че това е важно за мен. За всички сезони, зимата пази устните от напукване, а лятото от изсушаване. Оставя безцветен филм върху устните, за да ги подхранва и предпазва. Веган, без глутен, с естествен ванилов аромат, 100% натурални и 70% биосъстав. Два продукта на Лугона. По-малкият в кутийката е хидратиращ флуид за лице мента. Хидратира кожата и се бори с несъвършенства, лъскавина и пъпки. Разработен с ефективна гама от активни натурални масла и екстракти. Екстракти от черен кохош и лише, антибактериални свойства, убиват бактерии, причинители на раздразнение и комедони. Не запушва порите, като осигурява дълбока хидратация и стимулира естествените саморегенеративни процеси на кожата, подходящ за всички възрасти. От сайта на Armina Bio, от същото място е и другия крем, който всъщност е ексфолиращ крем за лице алое. Физически ексфолиант е, тук е описано, че е с нежни минерални ексфолиращи зърна, чиства дълбоко в порите, съдържа ценни масла, като дива роза, зехтин, жожоба, бадемово масло, алое вера, зелен чай, роза дамасцена, които предпазват кожата от изсушаване, подходящи за всички възрасти и всички типове кожа, най-вече за чувствителна. Аз използвам гликолова киселина и не е хубаво да се дублират химически и физически ексфолианти, така че Гена получава подарък. Лавера мостричка реенергизиращ нощен крем за лице 5 в 1. Околоочен флуид или околоочен крем на Санте с бионар и марула, 100% натурални съставки. Този крем има много лека текстура, попива бързо. Има, ако не същия, то сходен аромат на онзи крем за ръце. Казвала съм го и друг път, но ще го кажа и сега. Каква е разликата между крем за лице и крем за около очите? Кожата около очите е по-деликатна, така че малко по-деликатна, по-нежна грижа, малко по-различни съставки, които по различен начин проникват в кожата, съдържат кремовете за около очите, но не пречи да го използвате и за крем за цялото лице, просто ще ви бъде по-скъп. Това ме зарадва много. Аврил, основа и заздравител, лак за ногти 2 в 1, без парабени, фталати, толуол, ксилол, камфор, формалдехид или смола. Още докато бях бременна с Анастасия, прочетах стряскаща информация за лаковете за ногти, за определени съставки, които присъстват там и които трайно остават в организма ви. Публикувала съм информацията във Facebook, не беше много добър превода, но информацията въпреки всичко си остава валидна и все не ми остава време и забравям да си поръчам някой, който не съдържа такива съставки. Затова сега се радвам, че имам такъв, а и това е предпочитаният цвят за ногти, който използвам. Цвят за ногти не видим. Фито с интензивно подхранваща маска за коса. Специално формулирана за нуждите на сухата коса, която интензивно и цялостно възстановява и хидратира в дълбочина. Богата маска, която трансформира дори най-сухата и пореста коса, възстановява основните липиди, придава мекота, блясък, дълготрайно преобразява косата, като действа дълготрайно срещу изсушаването й,
Леката текстура е подходяща както за фини и тънки коси, така и за много гъсти. Това е пълноразмерна малка опаковка, която на редовна цена е 19,50 лв. Аз за фито продуктите за коса съм чувала само хубави и прекрасни отзиви. Това е първата ми среща лична с тях, така че ще се радвам да споделя впечатление. Нещо много любопитно от Санте – паста за зъби с витамин B12. Знаете отношенията ни с витамин B12. Трябва да бъдат неразривни, за да имаме пълноценен живот. Пастата мирише страхотно на джоджен. Аз предпочитам този аромат пред силно ментолово-евкалиптовия. Без флуорите. Пастата и докато морската сол и минералните почистващи средства отстраняват сигурно и безапелационно бактериите по зъбната плака, цялото количество витамин B12 в пастата за зъби се абсорбира от организма чрез лигавицата на устата. Това е нещо чудесно като профилактика на здрави хора. За хора като мен, които имат генетично обусловен дефицит, за вегани или вегетарианци, хора, които не обичат или не консумират месо, както и за други проблеми, няма да бъде достатъчно, но както казах, за здрави хора това е чудесна профилактика, която става буквално незабелязано. И последният продукт от тази кутия е още нещо, което винаги съм готова да тествам – спирала. Марката е Benecos, черна спирала, максимум обем. Класическа четка, как да я наречем, с косъмчета, а не силиконова или пластмасова. Нямам търпение да тествам, а по-нататък ще споделя мнението си с вас. И това беше последният продукт от този брой на Good Box Beauty Edition. Трудно ми е да споделя кой от продуктите ми се струва най-любопитен, затова ще се радвам вие в коментарите да ми кажете кое вас ви интригува най-много. Ако смятате, че ще бъде интересно, мога да направя отделно видео за някой от продуктите, в които го тествам и давам мнението си, но дори да не направя такова, ще дам мнение и ревю в празни опаковки. Благодаря ви много, че бяхме заедно. Надявам се да ви е било интересно и да сте намерили полезна информация. Ако харесвате видеото и искате да подкрепите мен и канала ми, дайте ми палец нагоре. Абонирайте се за нови свежи и разнообразни видеа. Благодаря ви още веднъж, че бяхме заедно. Ще се видим отново в следващото видео, а вие се усмихвайте повече и бъдете здрави. До скоро!